Черно море победи ЦСКА 48 с 2-1. Исмаил Иса се отчете с две попадения в този гол. Виждате наведените глави, омърлушените футболисти на ЦСКА нормално е след загуба. И доста по-щастливите момчета на Черно море. Два гола на Исмаил Иса за победата. Нещо изключително важно. Кирилов върна едно попадение за червените, но то не бе достатъчно да се стигне до победата в тази среща. Така че поздравления за моряците. Те имат един специален ритуал тук пред феновете, който винаги отбелязваме. В крайна сметка тази игра е предназначена за феновете и те заслужават това специално отношение от всички футболисти на Черно море. Браво на Исмаил Иса, ще се опитам да стигна до него. Ето го там, говори с Джека. Виждам го голмайстора на червените. Ето го Джека, който играеше тук в отбора на Черно море. Иса, честито. Два гола. Как се чувства след два гола за важен матч? Не е важно. Радвам се за головете. Важно е победата. Много се радвам, че бихме след този матч в Берое. Играхме ли добре днес? Много ясно. Ние всеки матч играем добре. С Берое играхме добре, просто нямахме късмет. Благодаря ти. Благодаря. Чухте Исмаил Иса какво каза на бързо в движение. Във всеки матч отбора на Черно море излиза за победа, единствено и само за победа, и срещу Стара Загора трябваше да се случи това нещо, но за съжаление изпуснаха. И Мартин знае на български е научил, защото виждам, че пее на български. Ето ги футболистите на Черно море, а ето ги феновете, които полудяват в този момент. Така е винаги след всяка победа, а и след други резултати, равен и загуба. Това е отношението, уважението, обичта и почета, която дават тези момчета и момичета, защото виждам и момичета срещу отбора на Черно море. Браво на тях за всичко това, което правят днес. Отиваме към вратаря. Честита победа, кажи ми две думи за матча. Как го усети? Много спорен матч. Успяхме да ги излъжем с корнер. Щеше да се случи нещо много лошо още в началото. Джек имаше един опасен удар към вратата, но... Не успя да оцели вратата. Не успя да оцели празна врата. Аз го затвори добре. Защо загубихме от Берое? Това ми кажи. Не мога да говорите с треньорския щаб, аз не мога да правя анализ на матча. Марко, благодаря ти. Чухте Диогеро, вратаря на Черно море. Ето ги и тук към феновете. Вася, имам един въпрос. Кажи ми какъв матч изиграхте днес? Труден. Много труден. Защо така? Струва се, че беше лесно отстрани? Не, труден, защото ЦСКА са добър отбор. Но радващото, че показахме характер и така спечелихме трите точки, които бяха много важни днес. Това връща ли настроението след Стара Загора? Да, връща. Все пак ние знаем какво направихме в Стара Загора и всички сме си взели поуките и се надявам да станем още по-добри. Благодаря ти, Васил Панайотов. Така. Дани, честита победа. Щастлив ли си? Да. Щастлив ли си? Повече от всякога. Браво на теб, Дани Димов. Чеди. Вики, честита победа. Благодаря и на вас. Панайотов каза, че е бил труден мач, ти как го усети? Наистина беше много труден матч и хубавото е, че спечелихме трите точки. Честито още веднъж, благодаря ти. Това беше Виктор Попов. Честито да е на моряците. Хубава победа.